Здравейте, приятели! Пак съм аз от провинцията. Дойде ми следващата пратка от моя човек. Сам я докара. 4 кила бака сирене, овче. 40 дена, горе-долу, мой по-малко да е. Купувам си постоянно от него най-доброто сирене. Значи по принцип овчето сирене на мен най-ми харесва. След това и козено обичам, и крабе всеко домашно обичам, обаче поне ми е много. Купих такива купички, горе-долу от половин кило и си ги реда в хладилника и на сиренето му няма нищо, може да се държи до другата година. То колко по-си зрее, по-хубаво си става. Хубаво е да не е на топло, защото му се ебава майката. Его, сирене, та сирене. Кой не е пробвал направо, не знам. Истинско сирене на цената на това в магазина, къде се прави от сухо мляко и палово масло. И кой знае от какво друго. Там мляко няма. Нали сте гледали по бръзди? Една жена вика, че в мандрата никога не е виждала да идва мляко. Имаше един епизод, не помня. Така че исках да ви покажа аз какво си купувам и какво ям. Даже след малко и яйцата човека ми каза само да се съберат и ми носи една кора. И това от мене. Живи и здрави да сте. Това исках да ви покажа, да го видите нагледно. Айде, чао!